митрополит Наум заедно с свещеници от Русенската света митрополия отслужиха за упокойна молитва в памет на Ботев и загиналите за свободата на България. Защото ти си възкресението, живота ти, покоят на починалите твои раби, всички вождове и войни паднали на бойното поле, за вярата и освобождението на нашето Отечество Христе. По традиция, тържествената церемония завърши с полагане на венци и цветя, както и с вой на сирени. Голям ден, който най-уважаван, защото той лично се е борил и е участвал, а не е бил бояджия, както много други, след и сега и преди. Наистина той го заслужава, аз пак настръхвам. И дай Боже в България да се родят такива, сега млади хора да се отръскаме вече. Целият български народ го тачи. Всеки, особено по-възрастното поколение, са техните прадеди и така нататък, са учители тая памет и знаят историята на България. И за мен е голям празник.